И какво става хора? Аз съм Чурси. И днес, както сте видели от заглавието, ще играем Вектор. Това клипче го снимам реално сутринта към 9:43 да яне. И така, теглиме Вектор, защото миналия път я изтрих, защото нямах памет. Докато се изтегли, ще се върна. Ще аз го спрех. По-бързо се изтегли. Май мисля, че днеска ще има влог. То се изтегли. Ники. О, вас не трябваше да ги спрям, бе, хора. Ще се върна, когато съм отключил нивата до 3-то ниво. Ето до това ниво. Ето до това. Така, ще се върна. Живее, подаем за колата, теглих знаем. По цяле си играем, в сервиза ни си знаем. Моята кола, като ракета е BMW 89 е. Вкарвам на първа, а вече на трета е. Слушай! Хора, минах 3-то ниво. Минах второ и първо ниво. Сега съм на 3-то. Да започвам. Слушайте малко музика на типично. Живее, подаем за колата, теглих знаем. По цяле си играем, в сервиза ни си знаем. Моята кола, като ракета е BMW 89 е. Вкарвам на първа, а вече на трета е. Слушай, джамп 17, под капака 120. Уредбата китайска, гърми като довайска. Салона, кожен да във вече съм заможен. Двигател е образен, резервоар празен. Много екстри предложих. Даже газово изложих. Толкова много на колата си държа, че жената в нея не смее да кача. Някой като ми каже, каква е тази бакман? Стана ми помятам с правата тръба. Сумата и заплати съм изхарчил по нея. Ако нещо пак се развали, ще поудея. Но не желая да бъда друг. Така се чувствам отлично. За мен това е типично. Може и да ми се вторя луд, но не желая да бъда друг. Така се чувствам отлично. За мен това е типично. В дискотека по червената пътека. Всички ме познават и ме подминават. Викат, че се забавляват, после ме разправят. Кифлите се правят, а пари не ми се дават. Влизам вътре, без пари да давам. Спокой, брат, само се вамвам. Даже и с охраната вече сме на ти. Не че ги познавам, били са ме и преди. Сядам на пара, поръчвам си вода. Бармана ми вика, толкова как така. Почвам да се чудя коя да Yes! с другите крака.
А пък това какво става? Четвърто ниво почваме, хора. До пето и край. Не. Не, то не напред мен. What? Това е някакъв бък. Влизам в дискотека по червената пътека. Всички ме познават и ме подминават. Викат, че се забавляват, после ме разправят. Кифлите се правят, а пари не ми се дават. Влизам вътре, без пари да давам. Спокой, брат, само се вамвам. Даже с охраната вече сме на ти. Не, че ги познавам, били са ме и преди. Сядам на пара, почвам си вода. Първана ми вика, точно как така. Почвам да си чудя, коя да избера. Дай за контето или с другите крака. За жените аз съм като Бог. Говоря с тях, сякаш водя монолог. Ще се отдавя без случай дълбок. Знаех, че ще вържа, аз съм писи психолог. Може и да се сторя луд, но не желая да бъда тук. Така се чувствам отлично, за мен това е типично. Може и да се сторя луд, но не желая да бъда тук. Така се чувствам отлично, за мен това е типично. Живота съм се посветил на игрите, много съм известен в гейминг средите. На финал по FIFA съм, броя се дните, ама това не подмогнало жените. Бомби обезвреждам, купувам сигала и Майко! не обичам в чатата нареждам. Добре, че никой не знае как изглеждам. Всяка бухмазита, някакъв е взели. Това как така, аз съм някакъв Едно, две, три, четвърто ниво, хора. Постоянно вода. Това последното е много трудно, хора. Това последното е много трудно. Живее, подаем за колата, теглих заем. По цел да си играем, в сервиза ни си знаем. Моята кола, като ракета е BMW 89 е. Вкарвам на първа, а вече на трета е. Слушай, джамп 17, пика пак е 120. Уредбата китайска, гърми като до войска. Салона, кожен да във вече съм заможен. Двигател е образен, резервоар е празен. Много екстри предложих. Даже касово изложих. Толкова много на колата си държа, че жената в нея не смее да кача. Някой как ми каже, каква е тази паркма? Стана ми го мятам с правата тръба. Сумата и заботи съм изхарча поне. Ако нещо пак се развали, ще полудея. Хора ми, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Вече 9 минути. Да ви е харесало, ако така пръснат по един лайк и се абонират в моя канал. Чао, чао!